Това е Трилистника. От Трилистника започва на началото на река Джерман. Трилистника от езерата е единственото езеро, което се оттича от две места. От тая страна започва началото на река Джерман, от другата страна се оттича, отива в Рибното езеро и така нататък. Сега набързо да ви кажа денивелацията каква е. Долното езеро е на 2095 метра надморска височина. Но ние днес с вас ще бъдем на последното на сълзата на 2535 метра надморска височина. И горе от езерния връх ще успеете като надлъм да видите всички останали. Ще видите, защото съм убеден, че имате очи за красотата и ще си направите много снимки и ще останете поразени от наистина от този феномен в Северните езера. Сега, да ви кажа набързо, окото, което го има, някои мислят, за някои бъбрека е най-красива, за други е окото. Последователите на дъното са го нарекли сърцето. Окото е най-дълбокото езеро изобщо на Балканския полуостров. Измерена е дълбочина 37 метра и половина. Много дълбоко. То е много красиво, много респектиращо. Спрямо дали има слънце или е облачно лито, от цвета на водата се мени. Най-голямото езеро по площ изобщо на Балканския полуостров е пак в Мила планина. Това, ако сте чували, Смръдливото езеро, то е 212 декара площ. Но въпреки на 28 метра измерена дълбочина, близнака. Сега от тук, както на бъбрека, пак ще си кажем доста информация, за да не ви спирам дълго време на едно място. Цял ден ще си приказваме за Рила планина и за други неща.